ще открие. Човекът без семейство не може да живее. Човек на воля ще лудува. Човекът без семейство не може да живее. Човекът без семейство не може да живее. Човекът без семейство не може да живее. Ако се нуждаеш от храна и вкусна пита, от дрехи, шапки, шоколад, на семейния бюджет човекът може да разчита. Човекът със семейство не ще умре от глад.